Няма никой навън тази вечер. Страхувам се, че е доста студен. Но трябва да опитаме, Пърди. Пърди, май имаме късмет. Това е голям ден за нас. Понго, спокойно, момчето ми. Няма защо да будиш целият квартал. Хайде, Понго. Пърди, тръгвай. Да си вървим. Понго, идиот такъв. Хайде, отиваме си у дома. Това е Понго от Ридженс Парк. Едно добро куче. Каква става? Каква става? Кажи ми, Дани, кажи ми, кажи ми. Чакай малко, почакай. А така. Нещо е станало. Какво, Дани? Какво е станало? 15 далматински кученца са откраднати. Дали са се обадили на полицията или Скотланд Ярд? Хората са опитали какво ли не. Сега всичко зависи от нас, кучетата, от вечерния ни лай. Тогава да започваме! Прибирай се. Тото, стой мирен.